Аз съм Андрей Новаков, кандидат за евродепутат от ГЕРБ. Андрей Новаков е заместник-председател на студентската организация на Европейската народна партия. Работи като младши експерт връзки с обществеността в община Благоевград. Заедно с студентската организация на ЕНП, представляваща над 1,5 милиона млади хора, работим за повече студентска мобилност и възможности за електронно обучение във висшето образование. Като евродепутат ще се боря за това повече млади хора да останат тук и да получат успешна реализация в България. Искам младите да видят своя шанс и своето място в бъдещето на Европа. Гласувайте за ГЕРБ, защото светът не спира да се движи, а България стои на едно място и нищо добро не се случва. Теглянето на заеми и задлъжняването на държавата при сегашното правителство е безотговорност към следващите поколения. Младите трябва да повярват в себе си, защото България няма време за губене. ГЕРБ, номер 18 в бюлетината. Купуването и продаването на гласове е престъпление.